Колко често си задаваш въпроса кой съм аз? Един от най-важните въпроси. Не как изглеждам, не какво правя, а кой съм аз, когато всичко утихне около мен. Живеем в свят, който непрекъснато ни казва какви трябва да бъдем. И в този шум често губим гласа на истинското си аз. Но само когато се обърнем навътре, можем да чуем себе си. Питай се по-често какво наистина ме прави щастлив. Какво ме кара да се чувствам жив. Дали мога да определя кои са моите истински ценности, а не тези, които са ми наложени отвън или просто съм ги чул. В отговорите на тези въпроси се крие не просто познание, а посока. Те показват пътя към по-пълноценен, по-спокоен и по-осъзнат живот. Защото, когато познаваш себе си, започваш да живееш истински, а не в фалшиви очаквания. Себепознанието не е философия. Това е практика. Просто всеки ден да си говориш със себе си. И ако днес си позволиш просто да се спреш и да се попиташ кой съм аз, може би точно там ще започне твоя истински живот. Спри за малко. Погледни навътре, там са всички отговори.